Здравейте бе, уважаеми зрители на моят канал! Днеска играеме Шефилд Юнайтед и Нотингам Форест, първия срещу втория. А вижте аз с каква фанелка съм. Номер 8, 94-та година. Христо Стоичков, баце, Христо Стоичков. И днеска ще ги разсипа от бой, брато. Само за вас. Само за вас, братле. Разбирате ли? Ще ги съсипа от бой. Загравка преди дербито. Първия и втория в лигата. Това е матча на истината. Само две точки е разликата между нашите отбори и днес трябва да покажем най-доброто, на което сме способни, за да се приближим към висшата лига и то като шампион на Чемпионшип. Добър вечер, приятели! Добре дошли от нашия стадион Forest Park Stadium за дербито между Nottingham Forest и Sheffield United. Излизаме с най-доброто, с което разполагаме. Нека видим и двата състава. Но първо да се запознаем с атмосферата, която е изключителна днес. На нашата врата, разбира се, излиза Брис Самба. Пред него играят Джет Спенс, Джо Уорел, Тяго Джао, Макс Лоу, Райан Йейтс, Джеймс Гарнър, Йереми Пино, Алекс Майтън, Филип Цингернагел и на върха на атаката Луис Грабан, един изключителен нападател. Нека видим състава на гостите. Шефилд Юнайтед излиза със самочувствие срещу нас. На вратата Робин Олсън. Пред него играят Стивън, Бен Девис, Джон Иган, Богъл, Сендер Берге, Бен Осбърн, Оливър Норуд, Гипс Уайт и на върха на атаката Лес Мусеет. Ето го мача на истината, ето го голямото изпитание. Днес трябва да покажем на какво сме способни. Непобедими сме в лигата, непобедени. Шефилд Юнайтед идва тук като победен два пъти през сезона, но пък ни води по точките, като ние имаме повече равенства. Те имат две загуби, нямат равенства, ние имаме цели 4. Нека днеска видим какво ще се случи. Днешният ден е много важен за нас. Луис Грабан отново, Филип Цингернагел. Към Луис Грабан, Луис Грабан с удар! Гол! 9-та минута! 1-0 за Nottingham Forest. Невероятен гол, приятели, невероятна атака. Най-големият играч в нашия отбор, лидерът, голмайсторът. И първи по асистенции Луис Грабан, който обаче е, за съжаление, това му е последния сезон. Ето го това двойно подаване с Филип Цингернагел и невероятния удар с левия крак. Прострелен удар, нямаше никакъв шанс за вратаря Робин Олсън. И нека видим дали ще успеем да задържим тази преднина. Много е важно. Секунда реклама, приятели. Надявам се клипа до тук да ви хареса и да задържи вашия интерес до края. Ако е така, дайте лайк, коментирайте, абонирайте се и го споделете с приятели. А ако не сте цъкнали камбанката, цъкнете я и я струшете. Дайте да победим тези от YouTube, защото искат да убият нашия канал. Хайде! Крадва топката. Луис Грабан. Не успя с това подаване, но тук има нарушение. Дали ще видим картон в жълт свят? Не. Определено с този домакински натиск и с този гол стресирахме отбора на Шефилд Юнайтед. Но това подаване е невероятно! Какво спасяване на Брис Самба! Герой в матча с това положение, защото ни спаси от сигурен гол. Виждате още веднъж. Все пак ударът беше в неговото поле зрение. Удар на Силва. Много голяма опасност. Центриране, удар и един на един изравнение резултата в 28-та минута. Центрирането бе на Богъл. А голмайстор не видях кой е. Но няма значение, резултата е изравнен. Колективна грешка при нашите. Неразчетено излизане на вратаря, неразчетено излизане на Джо Уорел. Не успя да се справи. И резултатът е изравнен сякаш от нищото, но това е положението. Силва отбеляза този гол. Дано да няма ново центриране, но има такова! Противопоставихме се за щастие, но след това опасността не е преминала. Спасихме се в крайна сметка.
чрез Джо Уорал. И това е Йереми Пино, който може да подаде отличен пас там, но в първия момент се беше засуетил като че ли Луис Грабан, но след това подаде удар сега на Алекс Майтън, пропуск. Страхотна възможност за нашите. Подаванията бяха изключителни, но все пак е имало засада, така че няма за какво да съжаляваме, не успяхме в тази ситуация, но матчът определено има голям заряд. Макс Льо! Луис Грабан! Подаването е към Макс Льо отново! Отново към Луис Грабан! Тук ще има може би засада на Филип Цингернагио или не, удар! Встрани от вратата обаче! Нямаше засада! И този удар не беше никак лош, но не намери целта. Джет Спенс, отново на правилното място. По десния фланг сме доста добри чрез негова защита. Но пък атаката ни по десния фланг не върви чрез Йереми Пино. По-успешно е през левия фланг, през Алекс Майтън. Тук сериозна грешка. Възможно за контратака. Джет Спенс трябва да се връща. Мусет са центриране! Отново някаква невероятна грешка и абсолютен късмет. Голмайсторът Силва отново можеше да вкара гол от това положение, но Брис Самба за втори път герой в матча. Определено отбора на Шефилд Юнайтед, въпреки тежкото начало за тях, показаха, че имат качества и отново спасяване на Брис Самба. Отново ще има удар? Не! Измъкнахме се от тази тежка ситуация, за нас критична. Подаването е към Алекс Майтън. Алекс Майтън е това! Хайде, Алекс! Ти си! Пропуск! Левия крак на Алекс Майтън не показа класа. Страхотна ситуация, но не успя да намери целта в опразнения ъгъл. Време е за смени. Все пак Алекс Майтън е доста изморен. Този пропуск, който направи, не ме навежда на мисълта да го изкарам, но вече е изморен. Луис Грабан също е изморен, но трябва да го използвам до края. Вкарам Бренан Джонсън. Филип Цингернагио ще отиде под ясното крило, а зад нападателя ще пуснем Дженкинс и след малко трябва да пуснем и Мартин Минчев в действие на мястото на Луис Грабан, но Луис Грабан трябва да му дадем още малко минути. Той е нашият лидер, нашият голям играч. Филип Цингернагио към Грабан. Грабан с топката. Страхотен завършек от Грабан. 67-ма минута. За това ви казвам, че това момче трябва да играе колкото се може повече, защото е невероятен. Луис Грабан, капитанът на отбора. 33 годишният играч, който след края на сезона иска да приключи. Трябва да остане според мен, защото е много качествен, но няма как да го убеда. Ето отново това невероятно, невероятно положение наистина. Отново с левия му крак, който му се води по-слаб, но в крайна сметка нанася съкрушителни топовни удари. 2-1 за Nottingham Forest. Ето сега може големият герой да бъде сменен след тези два гола, защото той си свърши работата, макар и изморен вече. Трябва да го пратим да почива. А Мартин Минчев, българинът, влиза на негово място. Три смени извършваме в 65-та минута. Малко свежа за нашите. Младият нападател Дженкинс, който се представя отлично, само на 17 години е той. Но нямаме други готови футболисти от школата. Всички те трябва да се подготвят, за да достигнат това ниво. Ето обаче колко добре може да пази топката Дженкинс в позиция, в която щеше да я загуби. Той в крайна сметка с тялото си запази топката. Много хляб има в това момче. Филип Цингернагио към Мартин Минчев. Мартин Минчев задържа. Райан Йейтс. Гарнър. Крайна сметка, опасността пред вратата на Шефилд не е преминала. Мартин Минчев с удар. Слаб беше този изстрел. Мартин Минчев!
Мартин Минчев с удар, спасяване на вратаря. Край на тази среща, 2 на 1 победа за Nottingham Forest. И вече сме на първо място с една точка пред Sheffield United. Това беше изключително важен матч, но не беше никак лесен. 8 на 6 са ударите, повече си подаваха като чили Sheffield United, но ние сме отбора, който победи и това е най-важното в случая. Луис Грабан, изключителен играч. Каквото и да ме питат за него, винаги бих казал най-положителното. Верен на отбора си, абсолютен капитан, велик. Приятели, в следващия епизод ще видите продължението от този, защото клипът ще стане много дълъг, а вие не ги гледате до край, за което ще се разправяме после. Не забравяйте да дадете харесване и да коментирате този клип, без значение с какво, важното е да помогнете да имаме много коментари. Нека благодаря и на моите членове Ники Георгиев и Степсиус и Борис Федев за подкрепата, както и на донейтерите Стоян Ценов и Степсиус, които вчера донейтваха. И да благодаря на всички вас, които коментирате и помагате тази кариера да се развива, както и да я играем. Нужни са ми вашите съвети и за това останете с мен до края. Гледайте и коментирайте, приятели!